Здравейте! Решихме да запишем това видео от една страна да отговорим на някои коментари, които получаваме в социалните мрежи, главно относно цените на някои продукти. И от друга страна да споделим информация, която сме достигнали последните седмици и месеци и която си мисля, че за всеки един потребител е важно той да я знае. Най-малкото защото и аз допреди да тръгна да се занимавам с тази дейност, като потребител тази информация е била тотално скрита от мен и даже за някои неща съм бил въведен умишлено в заблуда. Тук без да изпадаме в някакви конспиративни теории, просто си има хора, които си пазят бизнеса. Нали, има така наречената търговска тайна. И аз това, което мисля, че е полезно за потребителите, ще го разкажа, като това, което го разказвам е само от моя личен опит, който имам. Нали, той не е много голям, но интересни неща научих. Първото, нали, основната причина, когато реших да запиша това видео, беше, че получихме доста негативни коментари около цената на малините, които започнахме да зареждаме хора и в София, и в Пловдив, и Варна. И тя е 12 евро на килограм. Тук в началото да обясня как ценообразуваме. Тези, които са били на нашите вебинари, знаят долу-горе какъв е начинът на подбор на производителите и хората, с които работим, знаят, че аз това съм казал тогава, че ние не се пазарим с производителя за цена, защото в крайна сметка той е произвел стоката, той е вложил труда от себе си, цяла година да се мъчи и аз го считам за неуважително, нали, да отида и да му поставям някакви условия. Но винаги казвам едно нещо на производителите, да продават на нас на пазарни цени, които са производствените, а ние на пазарни цени продаваме на клиентите. Защо сме въвели това с пазарните цени? Защото е възможно, ако не гледаме пазарните цени, в един момент и ние да изкривим посоката си на развитие и да почнем да ставаме едни точно тия хора, за които не обвиняват, да искаме много пари за малко стока, примерно. Какво имам предвид, като казвам пазарни цени? Производителите всеки ден берат продукция. Дали ще е малини, кайси, праскови и всеки ден тя отива някъде. И отива по някакви цени. Когато те ги наберат и някой дойде да ги вземе от градината, те си имат една цена. Когато трябва да отидат да я закарат до някъде, си имат друга цена. Когато трябва да я изпратят със секунд, си имат трета цена. Там вече отиваме повече към потребителската цена. И аз разбирам с тях да получаваме стоката на производствената цена, тази, която е да отидем да я вземем от градините. Когато ние определяме цената си за продажба на дадена стока, тук ще дам примера с малините, ние гледаме пазарната цена за потребителите, крайната цена. И сега, примерно при малините, ако приемем, че 1 кг малини за кооператор идва 7 евро. Нали? Защото отиваме, вземаме ги от градините, вземаме по-голямо количество. Ние няма как да ги продадем на 7 или 8, а гледаме колко струват в магазините. Ние тогава направихме едно проучване, вериги Kaufland, Lidl, Фантастико, в София, примерно, Плод зеленчуци, определени пазари, където се предлагат такива стоки и изкарахме средна цена между 15 и 18 евро. Нали, тук един от триковете, които правите, че ти купуваш кутийка 150-200 или 250 грама, което е 3-4 евро. И някой като ти каже 12 евро за килограм, малини ти изглеждат много, но същата тая кутийка на килограм, нали, там има едни малки цифрички, които пишат, излиза между 15 и 18 евро. Ние сме дали 12 евро цена, не за да подбиваме пазара на другите, а защото на нас тази сметка ни се вързва добре, можем да си покрием всички разходи, разходите не са малко като отделни пера и нали, като суми, които се натрупват в крайна сметка. И ако нямаме достатъчно количество, ние няма на какво да ги разпределим. Малко по-късно ще го обясня това. Но при нас, човека, който вземе малината на 12 евро, като нали, има, даже и в коментари съм виждал, на борсата еди къде си е била 7 евро.
Съгласен съм, но това е борсова цена. Това не е цена някой да ти го донесе до дома. Нали? Различни са цените. Най-голямото предимство на хората, които поръчват от нас малини е, че знаят, че тая малина е набрана или днес, или най-рано вчера. И в рамките на 24 часа тя стига до клиента. Свежа, прясна и действително много хубава. И на 12 евро. Пуснали сме и промоция, да го кажем. При 3 касетки, т.е. минимум 3 кг, няма да бъдат 36 евро, ще бъдат 30 евро, което вече цената е 10 евро. Или ние се стараем наистина, където можем и където сме установили някаква ефективност от наша страна, да я споделим с клиентите. Той, че кооператорите я взимат примерно на 7 евро, нали, това е защото те са кооператори, те са помогнали въобще да има тази организация и е нормално, нали, те да имат предимство, нали, защото иначе кой би имал стимул да стане кооператор, като няма някакво предимство. Така че важно е човек да прави разлика от производствена, борсова, потребителска цена, а особено пък когато ние правиме и услуга към тая стока, защото нали, ние не казваме малините ще ги продадем в единствено магазинче в София и всеки от София, който иска, трябва да дойде точно там. Ние правим разнос по сборни точки, по адреси аз мисля, че даваме добър продукт и добра услуга вече, нали, защото в началото и услугата ни куцаше много и там доста трудности, нали, докато го нагласим, докато го напаснем, но желанието и старанието ни е да можем да дадем именно това, което клиентите искат. Естествено, сега има хора, които и 6 евро за малини ще са им много, но нали, аз нямам какво да направя за тях, пък особено и за малките количества, които имаме. Тоест аз съм спокоен, че ние имаме клиенти за този продукт и услуга, който даваме. Просто трябва да достигнем до тях, даже затова пуснахме и конкретно за малините някаква рекламка, за да може да достигнем до нови хора. Истината е, че имаме доста редовни клиенти, идват при нас и клиенти по препоръки, но в началото, за да засилим някои неща, сме пуснали реклама, която също струва пари. И това не е част от начина по-бързо да се случат някои неща, като гледаме да държим баланса. Някои хора, примерно, цитират цени в някоя верига магазина и казват, там, примерно, кайсията била 1,20. Примерно, или череща. И аз съм виждал, поне вода и такива неща, за тях ходя все още до тия вериги магазини да купувам, но аз виждам някой път ниски цени, но това е цена на разпродажба. Цена на разпродажба гледах и ни череши, нали, примерно намалени от 8 на 4, а ние тогава ги продавахме на 3, примерно. Обаче черешта на 4 евро, тя голяма част от тия череши са, нали, човек трябва да отбира и не се знае кога са брани тия череши. Наистина не се знае. Сега ще го обясня с кайсиите, нещо за което съм сигурен и нали, човек от бранша ми го е обяснил, едва ли ще ме излъжи, казвам каквото и той ми е казал, но кайсиите, които идват в Гърция, от Гърция вноса за веригите, това са селектирани сортове, такива хибридни сортове, които са направени конкретно за работа с веригите. Те се берат почти зелени, товарят се в хладилни ремаркета, пътуват и понякога седмица, 2 и повече стоят в хладилни ремаркета или в хладилни складове. Докато дойде момента, в който те са нужни да излязат в магазина. Когато дойде този момент, това и в природата е така, при зреенето има едни газове, които се отделят, забравих имената, но може да проверите в интернет. Те ги обгазяват с тия газове и те в рамките на 24 часа озряват в ремаркето. Но сега помислете си, една кайсия, която е откъсната вчера или днес и стига до вас, и една кайсия, която е откъсната преди 5, 10 дни, 15 дни назад и стои зелена някъде, не озряла. И в един момент за 24 часа озрява по този начин. Без да е вързана, без да е на дървото, без да има тая светлина слънчевата, защото плодовете зреят от слънцето.
по контролиран и изкуствен начин озрява, какъв ще е вкуса й. Нали, хората, които са си купували такива кайси и покупят и от другите, знаят каква е разликата във вкуса. Но има и нещо друго, че дори озрялата кайсия, която направих си такъв експеримент, тествам различни неща, която е била супер, когато сме я взели от градината. Разнесли сме и съм оставил една част от тях в хладилника. Една седмица и повече в хладилника тя издържа. Иначе, ако не е в хладилника, на втория, третия ден почва да се скапва. Нали, не държат много. Обаче в хладилника може да издържи една седмица и 10 дни дори. Но вкуса, който е, когато я вземеш от хладилника, е коренно различен. Аз даже плодове и зеленчуци гледам да се зареждам по-малко количества и не ги държа в хладилника умишлено, защото хладилника променя вкуса. Просто домата дори, като го сложиш в хладилника, после като го изкараш, не е същия както, нали, ако е набран и просто държан на хладно място. Сега примерно в къщи може да не е, нали, 30 градуса вътре и може да се държи. Тъй, че това също променя вкуса, качествата и, нали, тук човек трябва да се замисли какво плащам. И аз ще кажа, дори цената от 2,20-2,50 в София, които ги носихме тия кайси, за мен е малка в сравнение с качеството. Но ние това, което искам да постигнем на пазарни цени, хората да вземат много по-високо качество. Нали? И като качество на самия продукт, и като услуга, която да получат. Пример ще дам и с прасковите. Нали, проверяваме цени на какви са продаватите на там. Има 2,50, има 3,50, има и праскови на 4 евро. Сега, нашите праскови, които тая седмица ще заредим, най-вероятно са за ценовия диапазон към 4 евро. Даже може и повече да вземем, ако това ни е целта. Защо това е така? Защото, нали, аз го показах в едно видео. Отиваме в градината на производителя, който отглежда дръвчетата. Но той е производител на нектари, прави, сушени праскови, различни неща. Т.е. имах цех за преработка. Нали, това е лесно проверимо. Той взима за преработка прасковите, които най-нямат търговски вид. Даже обикаляме, откъсвам нещо, той вика, тая не ми харесва и директно я хвърли на земята. И аз искам, що я хвърляш? Той вика, утре ще минем, ще ги съберем за обработка. Тоест той държи най-хубавите, най-добре да се представи с най-хубавите плодове да даде на нас. Съответно, ние като ги вземем, пък ние се представяме добре пред нашите клиенти. И действително хората, които тази седмица си поръчат праскови, аз ще помоля за различни отзиви, но ще видите какви са отзивите, защото, нали, аз видях и качеството. Другото, сорта. Значи много често съм взимал праскови, които изглеждат супер, тръгваш, ти не можеш да делиш костилка. Да, при момент то сорт не ми харесва, а някой може да им харесва. Тези перфектно се отделят. Сочни, сладки, нали, в перфектен търговски вид. Най-доброто качество се бере и то отива за хората. И когато действаме по този начин, а и в крайна сметка, нали, неговите количества са ограничени до там, че той, нали, основното му е преработката, тук там раздава от тия, които са... Той не ги раздава, продава ги за директна консумация, но той не може да работи с някоя голяма верига или с някой голям търговец или да отиде на борсата. Той даже казва, аз да отида на борсата с тая праскова, която струва тия пари, да я дам наред с хората, които дават много по-ниско качество и там цената е изравнена заради борсата. Вика, няма как да стане, или ще я дам на хора, които могат да я оценят, нали, през нас, нашите клиенти, като им обясним, като знаят, като им я занесем, или вика, директно влиза в преработка и няма да занимава. Нали, хората си ценят труда, в крайна сметка. И, нали, това е пример за много голяма добавена стойност, която ние даваме на нашите клиенти и кооператори, защото сме намерили начин как това да се случи, а това става с много обикаляне, нали, мислене, разговори с производителите. Даже сега покрай тия праскови, нали, там производителя ми даде, сега правят и едни лютеници, много хубави земнини, ми дойде идея как да направим една много сериозна кампания и хората да си вземат земнина за цялата зима, което да им дойде на добра цена, да е добре за тях, да е добре за нас, за кооперацията, да е добре и за производителя, защото ако сега му предплатим някои неща, то сега му трябва пари да купува стока, да затваря буркани, той може да ни даде и по-добри условия, без това да е ощетяващо него и да си произведе просто по-голямо количество, което ние ще му вземем. И по този начин ние му помагаме на него, той да си развива бизнеса
повече, т.е. да има примерно тон-2 повече преработка тази година, само защото има кооперация, която да направи тия връзки с клиентите. Съответно, той пък ще вземе тон-2 продукция за преработка повече от други производители, нали, защото домати, чушки и други неща взема от други места. И така става добре за абсолютно всички. Нали, аз не виждам някой губещ от цялата работа, а пък клиентите ще си вземат цялата земнина на куп. Примерно може да им осигурим до 10-15, може и повече процента и нали, приключват въпроса. Това нещо още в септември взел съм си го и няма да го мисля цяла година. А ще имат възможност тази седмица да се вземат по едно-две бурканчета да пробват, нали, защото всеки има различен вкус. За тези неща не мога да купим нещо без да сме го пробвали. Друг пример ще дам с динята. Нали, тук ги обяснявам тези неща, защото някои хора отстрани ми изглежда нещо много лесно. Ние сега защо не разкарваме диня? Защото динята е тежка, нямаме такива транспортни средства, бусове. Нали, просто няма да успеем да справим. Гледаме да се насочим към това, което можем да свършим повече работа. Но примерно, ако има хора, които казват нещо ми е скъпо, аз ще ви кажа къде може да си вземете диня на 9 цента на килограма или 90 евро на тон. И сега, ако 90 евро на тон струва динята, 1 тон, а примерно говоря с един човек, който е бил на море скоро и е платил 9 евро за фреш от диня. Нали, разликата е огромна. Но защо е огромна разликата? Защото едното е производствена цена и то в година, в която има много дини и цената е паднала. Другото е, нали, има след това и борсова цена, след това и магазинска цена, но в бара тая диня под формата на фреш, тя сигурно струва, ако не повече от половин килограм диня отива за един фреш и струва 9 евро, значи килограма 18 000 евро на тон може да струва динята, продадена под формата на фреш, а я взимаш за 90 евро на тон. Тоест 200 пъти имаш надценка. Но, нали, говорим за коренно различни продукти. Просто го давам като пример. Имахме коментари също, примерно за кайсиите, че сме ги взимали от градините на 1 евро, а ги продаваме на 2 евро. И някой беше написал, че нали, човека с градините цяла година се мъчи, за да вземе 1 евро да ги произведе, а ние все едно да ги преместим от тук-там в рамките на деня и вземе колкото той. Нали, това пак е едно такова твърдение, което в реалността излиза различно. И сега ще обясня защо. Първо, човека с тия градини примерно може да произведе 40 тона. Ние примерно сме взели от него 1 тон кайси. Или неговата печалба той взима пак за 30 дни. Просто целогодишно се грижи за дърветата, но кампанията му е 30 дни, докато се берат. Обаче той взима печалба от 30 тона. Ние за няколко разноса сме взели печалбата от 1 тон. Като печалбата, нали, това разликата от цената на покупка и на продажба, със сигурност не е печалбата, защото има разходи за транспорт. Има административни разходи. Някой трябва да организира взимането на заявки, подреждането на информация. Нали, той са часове работа, в които ние трябва да плащаме някой той нещо да го свърши. За транспорта го казах, разноса, брак има, нали, не винаги всичко, което тръгне, стига до крайния клиент. Това също трябва да се го заложим в уравнението. И до клиента за мен стига това, което е на добра цена. Но по-важното за производителя, той е доволен, че има някой, който да му вземе 1 тон или 2 тона от стоката тази година от градината, без той да се занимава, защото ако тръгне да обикаля, да търси клиенти, да пуска публикации във Facebook, да събира данни, да праща по еконт, там вече той има проблем с брането и с другите неща, защото оставя градината в ръцете на хора, които той не може на 100% да им се довери. Или за него е идеално, ако някой дойде да му вземе кайсиите на 1 евро. Даже ако някой му гарантира цялата продукция, ще я вземе, той най-вероятно ще я даде и на 70 цента, защото се случва понякога, отивам и едни чували с кайси за ракия, които те даже им минава времето и за ракия и той ги дава на по 40 цента, защото е нямало кой да вземе кайсията от градината и да я предвижи до крайния клиент. Тоест,
аз считам, че ние помагаме пак на всички страни. И на производителя, и на клиентите да имат достъп до тия кейси, и на нас, нали, като организация, защото вършим някаква работа. Няма някой, който да е ощетен, защото ако производителя беше ощетен на 1 евро да не дава кейсите, той просто нямаше да го дава. Аз как мога го принудя? Нали? Там пак говорим за пазарна цена от градините, които вземаме, и нали, тук той ще спечели колкото му е печалбата, но от цялата градина, а ние ще спечелим колкото ни е печалбата от това, което сме заредили от градината, което, нали, тази година е по-малко отколкото е цялата градина. Други разходи, скрити има, които са свързани с, нали, аз изброих транспорт, логистика, брак. Има разход за подбора на доставчици. Значи аз, за да стигнем до това ниво, в което да имам толкова добри доставчици, да спазваме правилата, т.е. да не взимаме от никой доставчик без ние да сме отшли на място, да запознаем, да видим градини и други неща, защото в един момент могат и прекупача да свържа с нас, да ни кажат, имам хубав домат, тая цена, тая вземи и т.н. там. За да спазим това нещо, което е някакъв вид дава увереност на клиентите, че получават наистина добър продукт, ние сме свършили доста работа предварително. Аз всеки месец имам поне 5000 км и то е в продължение на вече 7-8 месеца, откакто активно работим кооперацията. Или това са разходи, които сме ги направили предварително, за да можем да гарантираме, нали, че поне, че тази стока от тази градина е стигнала по този път. Нали, ако сега трябва да почна да го правя това нещо, аз няма да се справя с всички продукти, които са ми нужни. Ние сме го свършили в голяма степен предварително. Друг непредвиден разход. За рекламата, която пуснахме за малините, там трябва маркетинг специалист. И спомням, една вечер 2 часа отделихме за някакви финни настройки, там на банкови карти, на разплащания, на други неща, които има човек, който е специалист, който взима заплащане на час, който менажира тия неща, които се случват. Аз не разбирам много от тия социални мрежи. И той взима пари за тази дейност. Не за друго, защото това е специализирана работа и той трябва да ги настрои по начин, по който, нали, те да вървят оптимално. И това нещо също е разход. Разход са тия лендинг страници, които се правят. Разход са отзад има едни системи, които всеки месец се плащат абонаменти към тях. Тоест тези разходи са не малки и нали, те по някакъв начин влизат в цената конкретно на малините, защото само за малините сме пуснали реклама. И от килограмите, които натрупаме като заявки, ни трябва да платим и някакви пари за това. Долу-горе мисля, че 1 евро на килограм ни идва, или 1 евро на клиент беше. Ние си плащаме на Фейсбук, за да излезе на хората, те да видят, че има такава малина, за да могат да си поръчат. Това е нещо, което се надявам, ще го правим само в началото и после разчитам да имаме доволни клиенти, които, нали, да поръчват пак и пак или да с препоръки, но в началото, нали, ако искаме да засилим някои неща или наистина, защото много ги харесах малините и опитваме нещо различно да направим, има цена и за това. Примерно друг разход е точно с малините. Минавам през един легнал полицай. Просто не го видях и минах малко по-бързо. И спирам малко нали, след легналия полицай и килограм-2 малини просто при тръскането и са паднали от касетките. Са паднали навън. Вадя всичко, събирам, изхвърлям, подреждам. Нали, той са няколко, 1-2 килограма поне, един да е, 2 може да не са, но това е разход свързан с транспортирането. Ако има и нещо непредвидено на пътя, стане някаква ситуация и цялата стока замине, т.е. има си и икономически и такива търговски рискове, които ние поемаме с всяка една доставка и ние трябва да си ги заложим в цената, защото рано или късно, ако го правим достатъчно дълго време това нещо, някой от тия рискове ще се реализира. И за да сме сигурни, че нали, тогава няма фалираме се едно от едно такова събитие, това също трябва да се заложи. Фирата, пък и стандартната, която е свързана с изфирясването, т.е. нали, плодовете изфирясват, нали, там също има някакви загуби и т.н. Тъй, че има си
неща, които нали, за потребителя не са видими. Ето тук съм си записал на какво може и на какво не може човек да разчита, ако си поръчва продукти от нас. Перфектен търговски вид не можем да предложим, поне не ни е това. Обясняваме защо не можем да го предложим, защото много често хубавите продукти нямат този перфектен търговски вид, който имат тия, които са изцяло обработени и нямат никаква забележка. Не можем да го предложим понякога и заради начина на транспортиране. Нали, нямаме, примерно за прасковите ми се иска да имаме такива картонени, увити, всяка праскова, нали? Но това би оскъпило страшно много. В момента в касетки и тук там е по-долните праскови, може да са леко по-натиснати, нали, съобразено е, не слагаме в касетки за картофи праскови, но перфектният ни търговски вид няма да е предимство, но натурални и качествени на 100% хората могат да знаят, че ние проверяваме и вземаме най-доброто, което е възможно на пазара. Не е перфектно, но е най-доброто. Тези, които търсят най-ниска цена, нали, няма да я намерят при нас, но съотношението цена-качество при нас е много добро. Даже за хората, които гледат и качеството, това както обясних за прасковите, нали, това, че може би има праскови на 1,80, на 1,60, на 2, да, но на 2,50 ние продаваме праскова, която струва примерно поне 3-4 евро. Нали, защото обясних малко по-напред. За наличностите нямаме винаги постоянни наличности и много често се свършва, ето както и предната седмица, просто кайсиите свършиха, това свърши, нали, малко количества ни дават. Не можем да сме 100% да гарантираме, че винаги ще има наличности, но пък гарантираме, че са пресни и свежи, наварани днес или вчера най-много и в рамките на 24 часа достигат до крайния клиент. За доставка и добра услуга работим по въпроса, имаме и сериозен напредък, нали, като знам в началото как беше, първия, втория, третия път, вече долу-горе сме си подредили системата и това нещо се случва по-леко и за нас, и за хората, които трябва да получат продукти. Също сме накрая и на завършването на една система, с която клиента ще може лесно да си поръча, даже ще има възможност да следи доставката, докато му дойде. И по този начин ще избегнем всички тия Viber групи, Google форми, неща, които са натоварващи и за нас, и за хората, които поръчват. Ще стане много по-лесно, като за това нещо ние също инвестираме пари и това в даден момент ще трябва да се включи по някакъв начин в цената, в кооперацията конкретно сме го решили от друго място да го финансираме. Кооператорите го финансират това. Всеки един кооператор по 100 евро примерно ще му строя това нещо, за да го финансираме, но после пък това си го броим като вид инвестиция в клиентите и в оборота, който ще реализираме след времето, но нали, оттам ще чакаме някаква възвръщаемост. Или нали, за хората, които гледат само на борсата колко струва там, има много други неща и ние в крайна сметка се стараем резултата, който ще остане за кооперацията, да идва от ефективност и от добре свършена работа. Затова правим всички тия неща, които изброих, за да може нали, да получим добър ефект за всички страни. За мен наистина е важно, като прави, защото дори всяка доставка е някакъв вид сделка. Като правим някаква сделка, да е добре за всички страни. Нали, сега ще дам последно малко информация за това и ще приключа да не става дълго, но във връзка с това с земнината, нали, което ми дойде като идея, то е много логично. Ако в момента ние покрай разноса на праско и покажем по едно бурканче, всеки да си вземе за проба и хората ги харесат и поръчат още веднага, в момента в който решат и кажат искам 12-24 на кашончета ще ги продаваме тях. Предплатят за следващата седмица да им дойдат. И ние тия пари директно ги дадем на производителя, защото сега му е момента. И той може да произведе дори повече количество, за да отговори на нашето изискване и на нашето търсене, защото той си има някакъв пазар до момента. По този начин няма губещ. Нали, всички по веригата, и клиентите, и кооперацията, и производителя, и неговите доставчици, нали, защото той домати, чушки взема от други места, всички са доволни. Иначе тая продукция може нали, да има съдбата на кайсиите да се скапи, да отиде, даже и за ракия да не ставах, защото имаше и такива.
партиди. Така че, ако искате, нали, може да последвате Viber канала ни, ще го публикуваме отдолу като линк. Там има информация за дни на доставка, цени, форма за заявки, всичко, което е нужно за всеки клиент и по този начин да си пазарувате, нали, една наистина прасна и качествена храна директно от производителя до вашия дом. Само ние сме единственото междинно звено. И това е много голямо предимство, защото примерно с малините имаше с една жена проблем. И давам пример какво се случва. Проблема е, че касетката не е била добре измита, отдолу е имал някакви остатъци от малини, които са му хлясали и те са развалили горните малини. Обаче жената, когато каже на нас веднага и ние кажем директно на производителя, много бързо може да се коригират нещата за следващия път. Докато помислете си, дават ви мухлясали малини в някой магазин. Прено голяма верига. Дават ти оплаквания, най-доброто, което може да стане, да ви върнат парите. Обаче, човека, който е на каста, да подаде сигнал до продуктовия менеджер, той до логистиката, той до това, за да стигне до производителя, аз много се съмнявам, че това би станало. Докато, ако има само едно международно звено, както е кооперацията, обратната връзка може да тече бързо и в двете посоки, защото примерно ето производителя, той произвежда нещо, казва, вземи прасковите, носим бурканчето, пробвай това, сега го правим, ако искате. Нали, човека ми дай много добра идея да можем това нещо да го направим. И по този начин нашата система може в един момент да стане в пъти по-ефективна от стандартната система, където няма тази връзка. Надявам се да е било това полезно. Споделете го и с други хора, на които може да им е интересно по линия на храната и успешна седмица на всички.